Проверка на Ring.bg установи, че ремонтът на клубната база на ЦСКА на Панчарево върви в пълна сила. След като двете основни сгради, тази с съблекалните и тази, в която беше кафето и ресторантът, бяха съборени, сега на тяхно място се изграждат нови. Тук ще има 3 съблекални, които ще обслужват първия отбор и 3 от тимовете в школата. В същата сграда ще има още басейн, сауна и възстановителен център. На Панчарево ще се построи фитнес, всичко това ще бъде газифицирано. С този проект се е взела фирма Юнис. Изграждането на игрищата също върви по план. Един от терените на базата на Панчарево вече е готов. Той е с изцяло нова дренажна и напоителна система. Другият терен в момента изглежда по този начин. Тук ще има нови скамейки, ремонтът предвижда осветление и трибуни. Идеята е на този стадион да се играят мачовете на юношите старша възраст в елитната група до 19 години. Трети затревен терен трябва да бъде направен на мястото на стария басейн, но тук предстои още много работа. С изграждането на терените на Панчарево се е взела добре познатата у нас фирма Онтарио. По този начин ще изглежда новата напоителна система на игрищата. По проекта на Аквапро за напояване са заложени 12 потъващи хидранта, от които само 2 се намират в игралното поле. Поливните апарати, които са монтирани в средата на терена, са обезопасени с естествен чим трева, което не ангажира вниманието на футболистите по време на игра и намалява рисковете от контузии. Ремонтът на Панчарево в по-далечен план предвижда изграждане на хотелска част на мястото на някой от бунгалата. Срещу съблекалните ще се правят 3 изкуствени терена, които да са в помощ на школата. Ремонт ще бъде направен и на балона на Панчарево, за да може да се тренира и там при лошо време. Идеята на ръководство на ЦСКА е в момента, в който двата терена и новите съблекални бъдат готови, първи отбор и някои от юношеските формации да тренират на Панчарево. Червените не се ангажират с краен срок на ремонта.